Днес ще проследим, разбира се, същата дискусия в парламента. Ще бъде любопитно как политическите формации ще се разделят по нея в контекста на президентското вето върху либерализацията на пазара на ток. Сега обаче спираме за секунда с тази тема и отиваме към Емил Дамянов. Защото Министерството на финансите обмисля да обложи бакшишите в заведенията. Идеята е въпросните суми да се облагат с данък и осигуровки, като по този начин тези доходи да бъдат легализирани. Какви обаче са настроенията в бранша и одобряват ли работещите в сектора идеята? Ще разберем сега именно от Емил Дамянов. Емо, здравей! Здравейте! Определено можем да кажем, че браншът е категорично против новото предложение. Заместник-председателят на Сдружението на заведенията Марин Сотиров дори отказа да се включи в това живо включване, като нарече, цитирам, идеята меко казано несериозна и абсурдна. Тук при мен обаче е Искрен Илиев, който е сервитьор с повече от 10 годишна практика. Здравейте! Доброто на вас и на вашите зрители. Нека да започнем от там. Вие лично как гледате на това предложение бакшишите да бъдат обложени с данък? Аз посрещам идеята като абсурдна. За мен това е меко казано удар по имиджа на нашата професия. Призовавам министър Асен Василев да оттегли предложението и общо взето да се оттегли това абсурдно предложение. Защо то е абсурдно? Как ще се отрази всъщност за вас лично, ако такова предложение бъде прието? За мен е абсурдно, защото ще трябва да питаме клиентите дали ще искат да оставят бакшиш или не, което за мен е един вид несериозно, тъй като бакшишът не е задължителна част от сметката. Това означава, че трябва да ги питаме, за да можем да прецениме колко такси да начислиме към сметката. И според мен това ще профанизира до известна степен взаимоотношенията между сервитьори и гости на ресторанта. Доколко бакшишът е определящ за месечния доход на един сервитьор? Знаем, че ако той се справя добре и клиентите са доволни, би следвало да получава добри бакшиши. Ами аз как да обясня ситуацията? По принцип, аз съм по образование съм юрист. 5 години съм учил. След като излезнах на пазара на труда като юрист, заплатата, която получавах, беше в размер на до 1200-300 лева, което като човек в моето положение с две деца е крайно недостатъчно. От тази професия изкарвам значително по-висок доход, някъде около средната за страната. Какво се отнася до самия бакшиш? Самия бакшиш е може би половината или повече от половината от дохода, който докарвам на месец. Вие общувате с много ваши колеги от други заведения. Какво е тяхното мнение по въпроса? Всички колеги са категорични, че това предложение ще се отрази негативно на нашия сектор. Ще се профанизира нашата професия и общо взето ще доведе само и само до неблагоприятни последици. Аз лично се обръщам отново към Асен Василев с следния призив или с следния въпрос, всъщност каква е целта на това облагане? Да има повече пари за култура, за образование, повече пари за лекари или за сектор сигурност? Или това са едни пари, които целят попълването на бюджета от други места, където не е успяла фискалната политика да събере пари? Много ви благодаря. Ще продължим да следим темата. Лора, обратно към тази. Да, Емо, благодаря ти. Със сигурност ще има още реакции и коментари. Няма да е толкова лесно прокарването на тези промени. Да видим и как ще реагират и политиците в парламента, народните представители. Реклама и новините, уважаеми зрители. Останете с нас. Продължаваме след малко.